останалите месте и днеска сме в моето видео. Днеска ще играем втора част на Brawl Stars. И днес Илян, защото той отишъл навън да играе. И така, ще изиграем 4 матча на Knockout. Айде да се запомня Knockout. Това е само което виждате, това са белите точки, защото ги сложих. Хора, ако искате, напишете колко номера имате и се абонирайте и дайте по един лайк, за да имате толкова много видеа от мен и брат ми. Я кажете, кой ви е любимият герой? И ще ви... И напишете в коментари. За мен любимият герой може би е Рико. Я пишете, имате ли бъстър? Напишете да или не. И хора, сега започваме матч! Айде напред! Ей! Майте какво правите, бе! Ей! Шели мели! Абе! Кой ще биеш ти? Широка! Айде, хора! Айде, тихо бе! Вие пишете, вие добре ли сте ли или сте хаки? Или проб? Или още играете? Сега играете. Пишете долу в коментари. Хора, умрях от този Ейджи, но поне убих Ейджи. Двамата се самоубихме. Не. Стигна. Let's go. Сега сме едно в едно. Аз съм срещу Шейн. Която е зад мен. Искам се супера. Убихме ги! Айде, аз съм стар плеер. Айде, да видим какво ще се случи. Няма. Само Rare ми се падне. Сега ще редуваме. В Fighter Shop ще видим какво безплатно е. Ако имате, има 2 мегабокса в Fighter Shop-а, вземете ги, защото е най-яко. Глед как ще ми се падне късмет. Шест неща, хора, 6 неща ми се паднат. Хора,
Падна ми се тук. Падна ми се скин на Джеси. PowerPoint. И поне беше я. Това бяхме Roblox. Check out my pincer maneuver! Хора, пишете, вие имате ли да си купите герои? Колко джема имате? И може ли да си купите нещо? Най-голямата късметля е ген. Wonder power of that. Nice power. Nice power. Хора, как ще имаме? Nice power kill па имаме. Аре, оп. Ай, кара. Първо място, вижте, намерихме се приятел, с който ще играем много мачове. И не сте ли забравили да изгледате първото видео на Brawl Stars, което направихме вчера. В цялата и неделя винаги ще правим. Повече от 14, по-малко от 13 часа правим 24 гледания. Набрахме 24 гледания. Много благодарим за това удоволствие, което удоволствие ще ви направим в събота и неделя много видео за вас. Много ви благодаря, хора, и да сте щастливи. Много ви благодаря с чувството и благодарение ви. И много ви благодаря за нашите видео. Ако искате още много от нашите видеа, кажете кога искаме да правим видеа и ще ги направим.
Играем с СВД. Колко видеа е? Един или два. Изберете едно от двете и ще ви кажем. Ура! Нещо там не може да ви... Хора... Хора, маска пак е добре. Сега, бре. Я да второ място си. Я да видя какво има. 30 джемчета. 16 джемчета. Хора, я кажете какво имат. Кой ви е най-силният бравър? Рико или Дарио? Кажете сега. Знаете ли един път, че Рико се прави на Дарио? Знаете ли какво е това нещо? Да не се вадим повече и да започваме с втория матч на шоудаун. Това не е третия матч на шоудаун. Играеме на Соул. За да ви е интересно и на нас. Защото по 3 месеца не съм играл шоудаун. Шоудаун ми беше любим. Сега ще да бъде нещо. Хора, ще вадя пръста. Хора, какво ми стана? Хора, извинявайте, просто нещо не се бъгна в играта. Това не го мислете. Това не го мислете. Сега ще играем с Спайк. Вие имате ли Спайк? Ако да, хора, искате ли да играем? Хора, какво става? Хора, кажете ми какво за бого е това. Ако знаете какво е това, кажете. Искам да се... Добре, това не е петия матч. Това не печели купи, но... Хора, аз съм с най-големия ми екип. Уоу. Мени 300. Следващия матч. Ако мога да направя още един матч. Добре, за вас ще направя още един матч.
Now you see how it's done. Now you see how it's done. Now you see how it's done. Super rare. Super rare. Ще отключа нови квестове. Тези с 1060. Отключих един квест. Старт. Epic. Епик! Започваме последния. Спайк. И когато влезете тук, ето че да си направя. Оп, чайци на хубаво. Вижте, хора, на Спайк чорапките. И знаете ли кой носи Спайк чорапките? Я помислете. I'm so overpowered. About this. Hashtag I'm so gonna win everything. Защото вижте на краката. На краката там, където са, там има на Спайк чорапките. Виждате ли ги? Чак ги обула. Погледнете. Виждате ли? Тук, чакай. Тук. Тук на Спайк чорапките. Сега да започваме, че ще се бавиме много. Да започваме. Вие обичате ли Брок? Кой харесва Брок? Бросът или... This could get dangerous. Бросът. Бросът си много интересни. Аз много обичам Бросът. This could get dangerous. Сега някъде отида за нещо. This could get dangerous. Хора, може да грепните. Имате и може да грепите някой герой. Ако ви е харесало видеото, дайте по един мощен лайк и направо
subscribe да избухне цела. Да има навсякъде subscribe. Ако ви хареса видеото, абонирайте се и подайте по един лайк. Чао, чао и до нови срещи!